този клип ми спре, вече не знам, ще гръмна. Така, сега искам само хора да ви покажа, защото не само Биномиксо може да едитва бързо. Сега искам да ви покажа, гледате ли? Аз малко трудно ги едитвам. Така, Биномиксо, Петя, имате ли нещо да казвате на хората? Да, здравейте хора, абонирайте се за този канал и Чакайте един по един, то остана тук мешаница. Давайте пак. първо аз. Да. Ударайте лайк бутона и subscribe. Сега ти, Биномиксо. Искам да играем за някой баб, който да едитва, за да мога да ви покажа как едитва. Ама човек, то всеки може да едитва, бе. Ама аз едитвам много бързо. Аз едитвам бързо. Да, знам. Просто сука е рейзи. Покажи само как едитва. О, ес, аре, ние двамата с Биномиксо ще цепиме. Ай, цепете сега ще си разгледам към После пак ще джойнеш, нали? Не. Не. Добре, но аз съм за малко. Не. Няма да се вие. Не. Добре, Биномиксо, дай ми лидер. Не, пускам кореници, айде. За накрая на това видео, това не е края. Да. Знам, но за накрая аз ще ви приглася един много такъв малък мап, който ще бъде можете да е някакъв мап, който да билдим. Защо искаш постоянно да показваш как билдиш? То всеки почти може да билди. Добре, хора, ако искате да видите как Биномиксо едитва супер бързо, идете, посетете неговия канал и се абонирайте. Извинете. И се абонирайте по възможност. Вижте. Да, ако искате. Чисто безплатно е. По-добре ще бъде TikTok, понеже аз вече много не качвам и тук качвам вече в TikTok. Да, той е тиктокър. Я, кой брои? Не съм... О, защо аз броя, бе? Защо? Петя, имаш ли оръжие? Не, аз имам. Ама вие защо сте там? Ти играй, Лати, ти ли си търсиш? Значи хора, сега ще търсиме Биномиксо. Да. Биномиксо, изважда лазер и почвам да стрелям. Мисля, така хора имаме право на подсказки, така че ако питаме за подсказка, не дейте така да че сте читали. Тук няма нищо необичайно. Ето го тук е! Бързо, излиза! Веченце! Не бе, изгубих го! Той първо беше мече и аз не го застрелях. Не стреляй, чува го някъде тук. Стой, слушай. Подсказка! Тук някъде. Не.
Стреляй след това малкото пистолетче. Ела да ми видях. Биномиксо, искам подсказка, искам подсказка. Я. Чу го. Някъде си колите в топите. О. Май го открих. Чакай какво. Моля. Чувам го, тук някак. Горе. Динамиксо. Искам подсказка. Това ми е подсказка. Чувам, да е вън къде си точно. Няма да кажа къде съм точно. Майте видяхте. Видяхте. Къде? Къде? Тук някъде. Чувам го много близко. Никъде не си го видяла, стига лъжи. Някъде. Видях нещо тук да мога. Ако се правиш с него. Що да чувам много близко? Биномиксо, искам подсказка, от 9 това ти го говоря. Ма той само подсвирка. Ама не е така да ни кажеш. Как ме разкрих? Вече призелените. Yes, бе! Валените. Сега, изведените има и сваление балата, брега. Ама какво аз пак търся? Да, ние пак търсим. Защо пак вие търсите? Айде, започваме. Удари го. От сега. Къде? Ето го! Ето го! Ето го, премина бързо! Yes, бе! Готово. Аз го оцелих. Човек, аз веднага стървам към караваната и една от бомбите ми го изцели и викам на мен го. Yes, топът аз си крия. Сега той се крие, обаче ви стои докато отвънка. Защото на него не е този малко. Петя, може... О, вие сега ли търсите? Не. Петя, искам само да видиш какво може. Топът не дава. Айде, отвънка се, Петя. Аз ще се гледам едни минути един. Няма да гледаш, чули? Ама аз не гледам един таймер. Аз гледам да бъде. Я виж какъв тайм спечелих. Аз майке го кипнах. Да, ти го кипнах. Айде имам селфи. 5, 4. Не, няма още 5, 4, 3, 2, 1. Аз ще кажа... Аз ще кажа кога съм готов. Да, знам, обаче просто не сте виждали. Готово. Я виж. Изкоче тук. Аз не искам Ади. Ти ще биличи. Тук правим война по вътре. После разваме ли? Какво? Разваме ли? Не може да тръгваме. Мина таймера първа. Така че тръгваме. Тук всичко е за нас. Може да... Мале, после, сега ако спечеля после Биномик, ще ми гледа клипа и ще се смее до... Ще се гръмне направо. Може да си иска. Нека се нормално. Добре, аз ви виждам.
Какво? Кой видя? И двама ли? Ти си нема. Не, аз не видях там. Да, аз ви виждам. Виждаш ли? Да, значи сега Биномиксо стреля с един лазер. Или Петя. А сега виждаш? Сега чакай. Виждаш ли? Не, аз избягах. Ти спят. Ми избягах. Значи си в кафето си. В кафето си. Да, в кафето съм. Сега виждаш ли? О, ами, мисля, че знам кой кафе е. Това кафе. Ето, отворена врата. Тук е. Виждаш ли? Не е хубаво. Не. Всичко си е така. Не. Чакай. Имам идея. Ти да кафето ли? Само ви кажа, че аз съм в началото, където броихте. Не, къде си? Ето тук. Бай, това си ти. Не съм аз. Ето тук някъде. Шегувам се, бе, не съм там. Сега ни не губи време. Аз се скрих много добре. Добре, ти не видяваш и ти се скажеш. Човек, аз съм на открито място. На кое? Аз съм под едни стълби. Знам къде си. Аз се преместих. Смирай, защо? Е така, да ви загубя времето. Аз в момента съм кашон. 3, 2, 1. Печеля! Виждаше, бе! Моля да си се крия, това не е честно. Аз през цялото време ви тролвах, през цялото време бях гном. При едни огромни контейнери бях гном. И ви тролвах. В момента тя ще се крие, нали? Ей, няма право, бе! Абе, нямате право! Ей! Сега нямате право! Сега! Вие нямате право, ей! Абе, нямате право, бе! Читали, малки! Добре, хора, това беше лесна победа. Какво? Стига, бе, аз как да те бих беге фоксе? И тя ми, ти! И ти да ми динамиксо. Той динамиксо вече го няма. Биномиксо. Не бе, тук бе. Къде? Той в момента се крие. Честно! Защо ме убихте? Защото ти мързеше да те търсим. Това не е честно! Е, сега почу. Ти не можеш. Ето го! Не е честно! Защо? Защо да го пуска отвън, а мен не? Това е честно. Не знам и мен така. Сега мабата да ми се реваншира. Или не ми се реваншира? Ти ли се криеш? Не. Чао. Ти. Сега. Сега. Чао. Писнал. What?
Ти не се криеш. Стига, бе! Не, аз лепкам. Не, не дей! Ма вие не сте честни, аз исках само да се реванширам, че вие ме убихте веднага. Що ти ли търсиш? И сега, айде пак. Ти не можеш. Не мога. Така, Фоксе! Кажи. Фокс! Фокс! Кажи. Беге, Фокс! Кажи. Ако аз се крия, обещай, че няма да ме убиваш. И ако ти се криеш, аз няма да те убивам. Хора, искам сега само да ви покажа на нещо. Не става. What fuck? Да, точно така е така. Айде, давай. Броя до 30 и да стане. 1, 2, 3, Добре. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 и бъде точно. Беги Фокс. Беги Фокс. Браво. Окей, хора. Ама защо ме? Това беше от Fortnite. Сега ще помолим Петя да пусне нейният сървър в Майнкрафт. Така ли? Да, моля. Добре. Само ще направя едно нещо. Нет, нет. Сигурно ще... Вот това. Здрасти! Не! Стига! Само една игра! Само една игра! Ти за какво минаваш пред мене? Стига не, само една игра! Само една игра! Ама аз те стрелям по тебе, аз просто си стрелкам. Айде, тръгвай. Айде. Така ще кажа, когато се натъва. Вънтър. Тръгнал си. Защо? Не бе, не съм. Добре, тръгвай.